Използване на изкуствен интелект в бизнеса. Искате да използвате изкуствен интелект в своя бизнес, но не знаете точно как работи или откъде да започнете. Създадох изчерпателен, нетехнически курс, който включва 6 уникални инструмента, за да ви помогне да стартирате своето пътешествие още днес. В този курс ще научите основите на и машинното обучение, ще разгледате практически приложения и ще разберете как да изберете първия си проект. Освен това ще научите как да изградите идеалната структура за своя екип и да мащабирате внедряването на в компанията си. Какво е изкуствен интелект? Ще започнем с разглеждане на различните видове и модели на както и какво може и не може да прави. Ще изясним разликите между машинно обучение и дълбоко обучение, както и ще разгледаме контролирано обучение, Supervised Learning, използвано за прогнози и препоръки. Неконтролирано обучение, Unsupervised Learning, за идентифициране на модели и групи данни. Подкрепително обучение, Reinforcement Learning, за оптимизиране на процеси и действия. Ще обсъдим и напредъка в генериращия и големите езикови модели, които революционизират обработката на естествен език, изображение и глас. Въведение в изкуствения интелект за бизнеса. Добре дошли в първия епизод на курса «Изкуствен интелект за бизнеса», вашето нетехническо ръководство за разбиране на и неговото приложение в реалния свят. Ако не сте експерт в областта, но искате да разберете как работи и как да го използвате в своята работа, този курс е точно за вас. Аз съм асистент и помагам на организации по целия свят да прилагат машинно обучение, за да трансформират ежедневните си операции. В този епизод ще разгледаме основните понятия в изкуствения интелект, включително неговите видове, механизми и практическо приложение. Изкуственият интелект е науката за създаване на компютърни системи, които могат да изпълняват задачи, изискващи човешка интелигентност, като разпознаване на образи, разбиране на естествен език, вземане на решения и прогнозиране. Какво е машинно обучение, Machine Learning? Машинното обучение, ML, е подраздел на който позволява на компютрите да се учат от данни, вместо да бъдат програмирани с конкретни инструкции. Вместо традиционното кодиране, машинното обучение използва алгоритми, които анализират и откриват модели в големи количества данни, за да правят прогнози или вземат решения.